Годината е 1878. Завършила е поредната руско-турска война, която за България се оказва освободителна. На 3 март в Сан-Стефано, намиращо се в сърцето на Османската империя, се поставят основите на третата българска държава. Въпреки това, блянът на поколение борци за свободна, силна и целокупна държава е покосен от решенията на Берлинския конгрес. Те предопределят създаването на княжество, в чието територии далеч не са включени всички земи, населени с българи. Именно в този преломен момент България е изправена пред първото си истинско предизвикателство – да поеме по свой собствен път и да определи съдбините си. В края на 80-те години на 19 век, вече осъзнал необходимостта от подготовката на компетентни кадри, българският политически елит предприема първи стъпки към една мащабна образователна реформа. През 1893 година Георги Живков, министър на народната просвета в кабинета на Стамболов и основен инициатор на зараждащите се промени, се среща с Тодор Йончев, високообразован общественик и педагог. Причината – желанието на Йончев да представи своите виждания как образователната реформа би могла да бъде възможно най-ползотворна. Благодарение на своите пътешествия из Европа, той добре осъзнава важността от включването на нов тип дисциплина в учебния процес – телесното възпитание. Той успява в тази среща да го убеди, да му разясни, че този предмет е много важен, че трябва да се преподава от специалисти, които липсват в България. И той много е искал тези специалисти, които ще дойдат у нас, не само да преподават качествено и професионално предмета гимнастика, но да могат да обучават български специалисти. Вследствие на срещата се взима решение да бъде добре проучено чуждестранното спортно дело. Под опеката на Георги Живков се сформира комисия от Министерство на народната просвета, която заминава за Швейцария. Алпийската страна се оказва точното място за целите на българското правителство. Не след дълго към швейцарските власти е отправена молба за изпращане на опитни педагози, които да започнат работа в България. През май 1894 година, след положен изпит, 10 швейцарски учители се отправят към страната ни, а след жребий те са разпределени в различни български градове. Малко след пристигането си в България, те споделят. Пътуването беше трудно, защото знаехме, че носим нова култура на новото ни отечество – България. Един от швейцарските учители е и Луи Айер, героя на настоящия разказ, който заминава за Лом. Луи Емил Айер е роден през 1865 година в малкото градче Б, кантон Берн. След завършването на индустриално училище, талантливият младеж бързо се увлича по гимнастиката, която се оказва негова житейска страст. Години наред е сред най-изявените швейцарски гимнастици, а успоредно с това се занимава и с преподавателска дейност по дисциплината. Когато идва вестта за предложението на българското правителство, той е сред първите изявили желание да заминат в младото княжество. Започвайки работа в Ломското педагогическо училище, Луи Айер бързо разбира какво е реалното ниво на спорта у нас. Липсата на базисна спортна култура у българина, както и неналичието на каквито и да било уреди за провеждане на упражнения, се оказват сериозна пречка за нормалното провеждане на неговите занятия. Швейцарският учител не просто не се обезкуражава, а напротив, предприема редица мерки за облагородяване на средата, като внася уреди от родината си. За тези му действия по-късно неговия син Марсел ще напише: спомням си от най-детските си години колко баща ми се радваше, когато получаваше от Швейцария чрез посредничеството на брат си разни спортни уреди, прибори, предмети и игри. Следващата му по-значима стъпка в тази посока се оказва и едно от най-големите му професионални постижения. Луи Айер успява да обедини ломската младеж спортно дружество, носещо името Дунавски юнак. По това време такива организации се появяват из цяла България. Подобен модел е наложен в Швейцария от десетилетия, където огромна част от младото население членува в тъй наречените ферайне. През 1903 година Луи Айер напуска Лом и се отправя към Силистра, където има намерение да повтори и надгради стореното до момента. Става главатар на местния доростолски юнак и продължава да обучава младежите по методиката, описана по-рано в неговите ръководства по гимнастика и бокс. Първите по рода си български книги, които дават насоки за това как да тренират идните поколения. През 1909 година Луи Айер
преценил, че е сторил достатъчно за развитието на юнашкото дело в Силистра, решава да продължи делото си в друг български град. На тръгване с тъга споделя. Искрено съжалявам за раздялата си с тези прекрасни добруджанци, за които запазвам най-добри спомени. Швейцарският учител заминава за Русе, където се установява със своето семейство. Трябва да се отбележи, че той е неотлъчно до него от самото начало на престоя му в България. Още с пристигането в страната, неговата съпруга Полин подкрепя дейността му. Тя бързо става част от ломската общественост, а спомени на съвременици разказват за това как е провеждала готварски курсове на съгражданките си. Дъщеря им Луиза от своя страна се привързва към българския народ, като по време на войните за национално обединение е милосърдна сестра на фронта. Най-малкото им дете Марсел е роден в Лом през 1902 година, учи в местното училище и от най-ранна детска възраст е възпитаван от своя баща в любов към България. Той по-късно с възхищение ще сподели. Целият си живот баща ми беше посветил на второто си отечество, моята родна земя, България. Сигурен съм бил и досега, че до края на живота си той е имал най-дълбоко убеждение и вяра, че в България гимнастиката и спорта ще напреднат и стигнат до най-забележителните постижения. Съдбоносната за българската история 1912 година заварва швейцарския учител в Русе, където той ще вземе едно от най-важните си решения. На вечерието на Балканската война една случка от живота на Луи Айер прави особено впечатление. Тя е разказана от Никола Гладнишки, който си спомня. Луи Айер сам изнесе на площада пред мъжката гимназия една писалищна маса. Забитри цветното знаме и усмивен от всички почна да записва доброволци юнаци. Той бе решил да ги поведе на фронта. Приканвани от швейцарския учител, желаещите записват имената си в неговия списък и по-късно стават част от доброволния му юнашки легион. Войскова част, която в хода на предстоящата война ще прояви невиждан героизъм. Трудностите в придвижването на юнаците до бойните полета далеч не се изчерпват с прехода им до гара Септември. Едва достигнали до нея, на легионерите се налага без отдих да се отправят към вагоните. За мнозина времето не стига дори да снемат от себе си измокрените от проливния дъжд дрехи. Към 10 часа на 27 октомври Луи Айер дава заповед на своите подчинени за качване на пристигналия влак. С изненада той забелязва, че за легиона са отделени едва 3 конски вагона. Пространството в тях се оказва крайно недостатъчно, но дори това не възпира храбрите юнаци. Тези, за които няма място във влака, се покотерват на неговия покрив и продължават пътя си към фронта. Към 8 часа на 28 октомври доброволците благополучно достигат Симеоновград. Вкочанени от есенния студ и изморени от безспирния преход, едва сега те получават заслужена почивка. Именно в този град на юнаците е връчено оръжие и военна униформа. От тук насетне пътят към фронта за легиона е открит. Идва време, в което неговите членове ще трябва да покажат на какво са способни в най-голямото мерило за мъжеството – войната. Бойният път на юнаците е блестящо пресъздаден от фелдфебела на легиона и основен помощник на Луи Айер – Никола Хаджиколев. За преходът и пристигането в Хасково по-късно той ще напише. Към 9 часа сутринта доброволческите роти и команди начало с музиката се събраха на поляна извън града, където идаха да полагат клетва. Множество любопитни граждани се тълпяха наоколо. След кратко молебствие всички легионери-доброволци положиха клетва. С дигната десница всеки един даваше тържествено обещание, че ще служи вярно и честно като войник. Изговаряше високо «Заклевам се!» и си отиваше в строя. Музиката тържествено засвири и всички с песни се отправиха към врага. 2 ноември 1912 година в 7 часа сутринта преминахме турската граница на югозапад от Хасково. Трябваше да се сражаваме с армията на Явер Паша, брояща 28 000 души. Корпусът на българските доброволци беше разпределен на 3 бригади с ограничена бойна техника. Победата на българите при Местанла, днешен Момчилград, е от изключително значение както за оттеглянето на Явер Паша, така и за цялостния развой на Балканската война. Битката, в която значително участие взимат и юнаците, предвождани от Луи Айер, окончателно предопределя победата на кърджалийския отряд. От тук насетне е въпрос на време се оказва доброволците да достигнат до крайната си цел, намиращия се на Егейско море Дедеагач. Въпреки успеха, българите съзнават колко опасен може да бъде корпуса на Явер Паша, успели да се изтегли и съедини с останалите турски сили. Поради този факт, командният състав решава на всяка цена турските войници да бъдат пленени. Започва стремителното преследване, в което Явер Паша, в желанието си да изтегли своето формирование, опитва по всякакъв начин да забави българското настъпление.
За тази цел той разполага част от своите войници в прохода Балкан-Тореси. Там на 7 ноември Луи Айер и неговите юнаци отново се оказват в центъра на най-драматичните събития. Сдръчаваше се, стрелбата се усили, напрежението достигна своя връх. В този момент се разнесе сигнала за атака. Далеч някъде в дясно музиката засвири тържествено, шуми Марица. Юнаците бързо се спуснаха на шосето и плъзнаха по склоновете на дясната височина, предвождани от ротния им командир. Под свистенето на куршумите те настъпваха напред през труповете на много убити доброволци. Тъмна нощ скоро покри земята и хиляда звезди затрепка по небосвода. Атаката се превърши, но пушечната стрелба все продължаваше с малки паузи. Към 10 часа през нощта настана мъртва тишина. Резултатът от атаката не се знаеше. Тъмнината беше непрогледна. Никой не мигна цяла нощ. Някакво трескаво състояние беше обхванало почти всички. Късно вечер бригадният командир Протогеров във вено с майор Дървингов заминаха напред да разузнаят за положението. Рано сутрин те съобщиха, че турците са отстъпили. С пленяването на ръководения от Евер Паша корпус, участието на Луи Айер в Балканската война не завършва. През следващите месеци той ще бъде на едни от най-ключовите позиции, водейки своите юнаци смело към противника с гръмогласен вик «Ура!». Балканската война е своеобразен връх в стремежа на българите да постигнат своя така жадуван национален идеал. Сред хилядите войници, извършили низ от подвизи, е и швейцарецът Луи Айер. Заради проявения героизъм на фронта, той е награден с кръста за храброст. По-късно получава и орден, чест, която спохожда единствено най-достойните. Голямото признание идва, когато швейцарецът е произведен в офицерско звание – подпоручик. В този драматичен момент Луи Айер отново не обръща гръб на българската кауза. Заедно с своя юнашки легион, той участва активно в редица боеве, сред които ярко изпъква сражението при Калиманци. В него българите разгромяват обединените сили на сърби, гърци и черногорци, но дори това не се оказа достатъчно за победоносен изход от войната. От тази последна и отчаяна борба България излиза възвисена морално. Народ, който за 30 години можа да възроди и направи цветуща своята родина, такъв народ не се оставя да бъде повален. Героизмът на неговите добродетели и величието на неговото минало отговарят на неговото бъдеще. В тази битка той се изправя срещу европейската общност, в чието представи България със своята агресивна политика е виновник за всички нещастия с полетели Балканите. Това се дължи на мащабната пропагандна кампания, подета от сърби, гърци и румънци, показваща единствено тяхната гледна точка за събитията от 1913 година. Като не успяха с оръжие да пронижат сърцето на своята бивша съюзница, неприятелите й я обсипаха с клевети. Но един ден слънцето на истината ще изгрее. Този ден се очаква от страната с увереност. Станал свидетел на всичко това, Луи Айер решава да посвети следващите месеци от своя живот на една необичайна за него мисия – написването на книга, която трябва да покаже на Европа истината за случилото се на Балканите. Авторът на тези редове е швейцарски гражданин, който живее от 20 години в България. Нищо, което се отнася до нравите, обичаите и външните стремежи на тази страна, не му е чуждо. По време на тези 20 години той е проникнал и проучил душата и душевността на всички класи на българското общество. Воден от нестихващия си ентусиазъм, той се справя блестящо с тази задача и не след дълго се появява «Про България» – книгата, която олицетворява най-добре българския патриотизъм на Айер. Впечатляващо е, че тя е издадена изцяло с лични средства. Продава се за 1,50 лв, а спечеленото от нея авторът дарява на пострадалите от войната българи. През 1914 година се разиграват събития, които ще променят из основи целия свят. Започва Първата световна война, а с нея идва и възраждането на българската мечта за национално обединение. На 14 октомври 1915 година България се включва във военния конфликт на страната на централните сили. За няколко месеца срещу нелоялния съюзник от Балканската война Сърбия са изпратени стотици хиляди войници. Във вихъра на събитията скоро се озовава и Луи Айер. Въпреки увещанията на семейството му да не отива на фронта, юнакът взима решение да се включи като доброволец, за да извоюва свободата на останалите в чужди предели българи.
Първоначално е разпределен в обоза, срещу което той протестира. Не след дълго желанието му да се сражава на първа линия е изпълнено и той застава начело на рота от 33-ти свищовски полк. След разгрома на Сърбия е изпратен на Южния фронт, където за първи път се изправя срещу Съединените сили на Антантата, съставени в по-голямата си част от французи и англичани. Срещу тях швейцарецът се бие с не по-малко усърдие и отново се изявява като способен командир и отдаден на своето второ отечество – патриот. В разгара на войната Айер се озовава на дойранските позиции. Сраженията, в които взима участие, неминуемо завършват с успех за българите, но в окопите се вмъква нов, по-опасен враг. Срещу него всички куршуми и снаряди са безпомощни. Не след дълго в списъка на покосените от свирепия противник попада и името на Луи Айер. През лятото на 1916 година става ясно, че Луи Айер страда от дизентерия. Макар болките, причинени от болестта, да са нетърпими, офицерът не напуска своя пост до момента, в който силите му не привършват. Прият в полеви лазарет, той предусеща, че краят на неговия земен път наближава. На 2 септември 1916 година в полеви лазарет край село Чаушли сетния си дъх поема Луи Айер. Швейцарецът, който опозна българите и ги обикна. Швейцарецът, който избра пътя на величието пред този на бездушието. Швейцарецът, който се сражава и умря за България. Швейцарецът с българско сърце.